Ще започна с първите опити за героизация на Христо Ботев, които са в емигрантския печат в Румъния и вестници като Нова България и Стара планина следят пътя на Ботевата чета. Все пак превземането на парахода Радецки има някакъв отзвук в европейската преса и разбира се и българския емигрантски печат пише за това. Все още не е ясно дали войводът е убит или не. Ето тук виждаме отдясно един мартиролог на българските ратници, където са изброени имената на загиналите мъже от четата на Христо Ботев и под номер 7 е самия Христо Ботев, като в бележка под линия се казва, че ние все още не сме сигурни дали той е мъртъв или е жив, но го поместваме. Самото поместване на един светски герой в религиозен списък с мъченици е знак за едно желание за неговото сакрализиране. То загатва всъщност и за близостта между култа към светците и култа към героите от модерната епоха. И за една езикова приемственост между речниците на християнството и речниците на национализма. Възприемането на национализма като вид религия, а на неговите идеолози и дейци като своего рода мъченици, апостоли, при все, че каузата им е светска. В полза на канонизирането на Ботев действа и неговия първи биограф Захари Стоянов, който през 1888 година издава първата Ботева биография, която се казва Христо Ботйов, опит за биография. В цялото това повествование Захари Стоянов, който сам е революционер, участник в Априлското въстание, след това прави една политическа кариера в следосвобожденска България, но и много плодовит писател, пише биографии на революционери, спомени за Априлското въстание. Та в тази биография той през цялото време се опитва да представи Христо Ботев в една наистина идеализирана светлина. Постоянно казва, ние не трябва да гледаме на Ботев като на обикновен човек. Не можем да го мерим с аршина на обикновен смъртни. Той е изключителна личност, няма като него друг. Но в желанието си да го представи първенец във всичко. И в поезията, и в красотата, и успеха му сред жените дори, и неговата писателска дейност. Той го представя и пръв в авантюрите, в един безпътен начин на живот. И ето тук съм подбрала два цитата от биографията, които при това не са най-фрапантните. В първия цитат виждате един навик на Христо Ботев в годините, когато учи в Одеса, да си слага една възглавница отпред и да се разхожда, да марширува, да командва. Захари Стоянов нарича това генералска болест. И в това описание има нещо и шутовско, и комично, и нарцистично. А втория цитат е от навика на Ботев да участва в пехливански битки. Такива подробности за него са твърде житейски, твърде взряни в битовото и те няма как да издигат личността на героя. Освен това, той е представен като пръв сред кражбите, участва в някакви шайки в Румъния, влиза в затвора, в румънския затвор го избират за главатар, за цар на разбойниците. Разбира се, в това има и някакъв елемент, който е романтически, да се покажат страните на една мистериозна, необикновена личност. Но с оглед на превръщането на този човек в национален герой, това действа наистина в негов ущърб. Но има съвременници на Христо Ботев с толкова негативно мнение за него, че биографията, която е написана от Захари Стоянов, им се струва, независимо от всички нейни дискредитиращи моменти, им изглежда прекалено сдържана за крайностите на героя. И литературният историк Иван Шишманов, например, има едно такова свидетелство, че присъства на среща между министъра на просвещението и Захари Стоянов, който малко преди това издал биографията на героя и министъра на просвещението му казва, защо си го представил в такава разхубавена светлина? Какво си написал в книгата си? Мигър, аз не знам какъв вагабонт им беше той, обирач на каси, крамолник. Така че има още по-негативни мнения. Като едно обобщение до тук,
Ще кажа, че в първите десетилетия след смъртта на Христо Ботев разказа за него не е единен. Състои се от спорещи, взаимоизключващи се версии, простиращи се от глорифициране до отричане на героя. И това е така, защото той е все още твърде исторически, недистанциран герой. Поместен е в критичната, претоварена с детайли памет на поколенията, която по правило не селектира житейските епизоди, а е нещо като архив на всякакви спомени. През 80-те, а и през 90-те години той се споменава малко в учебниците. Например, в първия следосвобожденски учебник на Александър Пипин и Владимир Спасович от 1884 година Христо Ботев изобщо не фигурира. В следващ учебник на Георги Попов, пак от 80-те години по българска литература, на Ботев са посветени 18 реда срещу цели 3 страници за украинския славист Юрий Венелин. Казвам го като съпоставка, защото днес Юрий Венелин, макар и с заслуги за българската култура в областта на фолклористиката и това, че много български възрожденци вземат от него пример и започват да събират народни песни, обичаи и изпълняват така един фолклористичен план, към днешна дата той не е популярен и се изучава само от студентите по българска филология. Но тогава изглежда се възприема като по-заслужил от Христо Ботев. В следващ учебник на Димитър Маринов от 1887 година съотношението в общи линии се запазва. На Ботев са посветени 3 страници срещу 5-6 страници в полза на Юрий Венелин. Как стои въпросът с учебниците по история от този период? В един учебник на Стефан Бобчев от 1881 година Ботев присъства в ролята си на революционер. Но в следващо издание на учебника, което е вече от 1883 година, тъкмо революционерът Ботев отсъства. Той се появява в едни така наречените прибавки в края на учебника, като поет. И се появява в една доста обобщаваща конструкция, която по никакъв начин не го отличава от другите поети. Цитирам, в поезията освен Славейкова, немалко се отличиха по-младите – Христо Ботев, Великсин, Козлев, Жинзифов. Днес почти никой не е чувал за Димитър Великсин. Виждаме, че Ботев е поместен в тази група. И като споменах поезия, през 80-те и 90-те години на 19 век Ботев все още не е представен като еманация на поетическото. Има доста критически текстове, той е забелязан като поет, но не е представен като най-добрия, както се случва по-късно. Иван Вазов, например, през 90-те години публикува една доста обширна студия, в която разглежда съдържателните особености на поезията на Ботев и намира, че тя е едностранчива, не особена сложност има на идеите и също така е прекалено патриотична, което носи печат на временност, казва той. А в плана на израза всяко едно стихотворение, казва Вазов на Ботев, не удовлетворява художествените изисквания. Дори най-хубавото стихотворение пак не е достатъчно добро, не удовлетворява естетиката или просто добрия вкус, казва той. Пенчо Славейков пък има една статия, в която казва: Христо Ботев не само, че не е велик поет, а едва ли може да се нарече изобщо и добър поет. А пък има той още една статия, прави нещо като интерпретация на стихотворението Хаджи Димитър и Пенчо Славейков казва: всъщност тези животни така са застанали около героя, сякаш стоят около мърша. Така че доста дискредитиращо подхожда той към поезията на Ботев. Но ситуацията се променя през междувоенния период, през 20-те и 30-те години на 20 век, когато виждаме, че национализмът се засилва все повече и се избистря символния капитал на българите. Започва граденето на гранд наративите, на героичните пантеони.
И се обръща внимание не само на революционерите, и преди тях, на героите преди тях, на средновековните монарси, а също и на някои фигури, припознати като свързани с етногенезиса на българите. Много се говори за траки, за прабългари. Има поредици, две, Древна България и Велики българи. Това са едни популярни книжки, които обаче излизат с печата на Министерство на образованието. И те имат една конверна поредица. Всяка книжка е посветена на даден герой и представлява нещо като романизирана биография. И всъщност ние виждаме, че по този начин вече на институционално ниво, чрез Министерство на образованието, това всъщност е нещо като героичния пантеон на българите. Към това може да се прибавят и доста юбилеи, годишни от смъртта и раждането на великите личности. Създава се нещо като героична иерархия по това време. И тук вече фигурите на Левски и на Ботев изпъкват и не се знае кой от двамата е по-велик. Освен възхождащия национализъм, другата причина за изкачването на Христо Ботев на героичния пиедестал е времевата дистанция, която по това време е вече настъпила. През 20-те години поколението на участниците в освободителното движение срещу османската власт в общи линии е приключило земния си път. Няма ги по този начин и живите спомени, които по същество са различни, спорещи една с друга версии за образа на героя. И идва ред на неговото канонизиране. Казано накратко, и по Ян Асман комуникативната памет отстъпва място на културната памет и тя излъчва един безспорен, висок разказ за Ботев, изчистен вече от битовите и твърде житейски подробности, разказ, който извежда на преден план доблестта, героиката, безмерният талант, и този разказ е институционално легитимен. Той се внедрява в учебниците и по този начин се усвоява и от следващите поколения. През междувоенния период Ботев се превръща в нещо като политически мит. И леви, и десни политически формации започват да се идентифицират с неговия подвиг и се определят като негови наследници. И литературният историк, както се вижда на презентацията, Боян Пенев, е представил доста добре тази ситуация, в която всякакви политически формации, всички спорят за Христо Ботев и наистина той вече тук е превърнат в светски светец, ако използвам това определение на Мария Тодорова. Ще се спра малко по-подробно на това как левите и десните идеологии възприемат Христо Ботев между 20-те и 40-те години на 20 век. Като ще започна от визиите за героя в левия идеологически спектър. Формираният през този период ляв образ на поета подчертава уклона му към социализма, макар и в неговата крайно утопична версия. Вижда се силното влияние, казват, на Бакунин. Неговия социализъм не е точно марксически, не е стигнал до диалектическия материализъм, но все пак това, че е социалист, трябва да се приветства. Смятат също, че той е атеист. Говорят за това, че е привърженик на идеята за Южнославянска федерация, с което се подчертава и неговия интернационализъм. И се говори също така за социалната тема в неговото творчество, като в нея се откриват и наченките на класовата борба. Дори намират по някакъв начин аргумент и за неговия утопичен социализъм, като казват, че към края на живота си Ботев се е запознал с Капитала на Маркс. Той имал някакъв таинствен приятел, Флореско. Той му дал един екземпляр от Капитала на Маркс. Ботев го прочел и по този начин усвоил диалектическия материализъм и даже към края на живота си не само разбрал същността му, а започнал и да декламира това съчинение. Друг един марксист, Георги Бакалов, е още по-радикален в граденето на континуитет между Ботев и марксистите. И това личи от заглавията на неговите съчинения. Тук ще изброя някои, които са писани през 20-те години.
Христо Ботев социалист, Христо Ботев и пролетариатът, предтечата на комунизма, Христо Ботев предвестник на Червената армия и други. Дори се стига до създаването на една мистификация, на един фалшификат, наречен символ Верою на българската комуна. Виждате го на презентацията. Това е препис на ръкопис, който попада в ръцете през 20-те години на Георги Бакалов и Михаил Димитров. И те твърдят, че автора на този документ е Христо Ботев. После, с утвърждаването на социалистическия режим в България след 1944 година, този текст започва да се изучава, влиза в събраните съчинения на Христо Ботев. Едва през 1991 година текстологът Илия Тодоров, чрез чисто текстологичен анализ, публикува твърдението си, че документът е мистификация и че не принадлежи на Ботев. Както може да се види, той дори е подписан Ботев, докато това е по-късно произнасяне на името му. Ботев всъщност приживе се е подписвал Ботюв. Какви са визиите за Ботев в десния идеологически спектър? Набляга се на националния елемент в творчеството на поета. Той се определя като националист, ултранационалист, въплъщение на българския национален гений. Ако разгърнем тогавашните десни периодични издания, ще видим, че се отхвърля неговия интернационализъм. И тук ще цитирам едно изказване на Любомир Владикин, който е общественик, юрист. Той казва следното: Ботев мечтаеше за общочовешка правда, но умря под националното знаме. Той идеализираше човека, но даде живота си за свободата на българина. Той скиташе по свободния свят, а сърцето му оставаше в поробена България. И с фанатична вяра в бъдещето той принесе себе си в изкупителна жертва на своя кумир, отечеството, българското отечество. Ето една типично националистическа риторика. Ревизира се също идеята за Балканска федерация и изобщо интернационализма на Ботев, като виждаме тук част от цитат на Георги Радков, който е против чужденците и най-вече против съседите, защото цитатът в пълнота гласи: Ботев изобличаваше братските славянски, сръбски вероломства и гръцки лукавства, проповядваше национален бунт за освобождение и призоваваше именно българи, а не чужденци да се вдигнат, за да смъкнат ярема на робството и да създадат велика България. За идентификация с поета обаче претендират и някои крайно десни движения и формации, които не участват в управлението на страната, но някои техни младежки организации се опитват да гравитират около властта. Такава, т.е. не точно такава, но ето тук ще дам пример с една организация, Съюз на българските фашисти. Този Съюз на българските фашисти е учреден през 1928 година. Те споделят принципите на италианския фашизъм. Ето какво четем конкретно за Ботев в една статия, публикувана в печатния орган на този съюз, вестник Български фашист от 1929 година. Ботев беше предтеча на българския фашизъм, защото той пръв възвести и умря за неговите принципи: международна солидарност и общо човешко благоденствие чрез национална свобода, национален възход, национална свобода и национален възход чрез дълг и така нататък. Тук това е общо взето една празна такава риторика, която обаче има за цел да мобилизира. Има и други крайно десни движения, като Съюз на младежките национални легиони, и те виждат във фигурата на Ботев едно хармонично единство между социални принципи и отстояване на националния интерес, национализъм, социализъм, т.е. национал-социализъм. Те го изкарват свой предтеча също. Тук разгледах най-основните противопоставяния по оста ляво-дясно, като пропускам редица политически формации, които също претендират да са наследници на Ботев. За Ботев говорят и анархисти, и социал-демократи. Изобщо няма българска партия, която да не възприема Ботев за една от своите емблеми, ако не и основна емблема.
Интересно е как едни и същи спорни епизоди от биографията на поета са интерпретирани от толкова различни идеологически позиции и то винаги в позитивен план. Така, например, изгонването на Ботев от гимназията в Одеса е интерпретирано от десните като нещо очаквано, предвид тяхната ненавист към руската политика. Те смятат, че свободолюбието и демократизма на Ботев няма как да виреят на едно такова място, каквото е Русия. Същевременно и левите пък смятат, че Ботев е прогресивен с това, че се бори срещу руската царщина. Така че виждаме как най-различни аргументативни бази работят за извисяването на героя. Съществуват ли обаче рефлексии в противоположна насока, някакъв вид контрапамети, които виждат Ботев не от към идеалната му страна? Мога да кажа, че през 1929 година се появява една малка книжка, която е подписана с псевдоним на някой си, който се е нарекал Магдав, и книжката се казва "Чи е Ботев? Нравствения лик на тази зловеща личност". Както личи от самото заглавие, автора прави опит за дискредитиране, за дегероизиране на Ботев. Тази книжка прилича на пасквил. В нея Ботев е определен като фалшив герой, като болшевишки тип, като зловеща личност, с най-отвратителни определения. И става ясно, че е написан от една много консервативна, религиозна позиция, а в един момент автора си казва, че всъщност прави всичкото това нещо, за да може да извиси друга национална икона за българите, Васил Левски. Всичко е в полза на това да изкара Васил Левски по-голям герой. Но има една друга причина, която вече ние можем да интерпретираме, и тя е свързана с това, че когато една фигура бива митологизирана, това неминуемо задейства и деконструктивистки прочити. Те обаче обикновено са единични, посрещат се скандално, след което много бързо отшумяват и биват маргинализирани. През 30-те години се появява едно ново явление, на което ми се струва интересно да обърна внимание. И това е, че образът на Ботев, точно защото е много популярен и повсеместно разпознаваем, започва да се използва и за комерциални цели. Появяват се, например, първите реклами за туристически посещения в неговото родно място Калофер, които обещават прекрасни природни гледки и опознаване на средата, в която е формиран Ботев. Също така се публикуват, както може да се види на презентацията, и романизирани биографии. Това е реклама всъщност на едно такова предстоящо издание, които обещават, освен запознаване с нови биографични данни за героя, и да увлекат читателите с представяне на любов, омраза, борби, страдания, изобщо силни страсти, така че да привлекат тези читатели. Едно такова съчетаване между комерциално, развлекателно, но и патриотично, Ан-Мари Тиес нарича потребление на идентичност, а българският литературен историк Бойко Пенчев говори за консумативен национализъм. Разбира се, тези явления имат общо и с изкованото доста по-рано от Майкъл Билик понятие банален национализъм, защото неминуемо една висока национална емблема, каквато е Ботев, когато е използвана за комерциални цели, със сигурност се банализира. Но тъкмо появили се, тези комерциални употреби биват спрени по рестриктивен път с настъпването и утвърждаването на социалистическия режим в България през 1944 година. И сега ще кажа няколко думи за образа, който се изгражда на Ботев през социалистическия режим в България. За разлика от други известни български поети и герои, които с настъпването на режима биват обявени за шовинисти, националисти, монархофашисти, фигурата на Ботев остава непокътната.
Дори, например, Вазов в първите години на социалистическия режим е низвергнат от канона, защото е обявен за великошовинист. Пенчо Славейков пък е представен като индивидуалист и ничеянец и той още по-дълго време не присъства в литературния канон. Любомир Владикин, когото цитирах във връзка с десните движения, той пък получава задочна смъртна присъда от Народния съд, която не се изпълнява само защото по това време той се намира в Германия, където отишъл на лечение и всъщност там и умира и не се връща в България. Но за разлика от всички тези автори, които по един или друг начин са приемани, отхвърляни или пък после реабилитирани някои от тях, Ботев винаги е приет и не само, че е приет като велик, без ни най-малко образът му да е дискредитиран или преосмислен, а тогава може да се каже, че е по-въздигнати от образа на Левски заради своите социалистически възгледи. И тук ще цитирам един идеолог на социализма, Тодор Павлов. Той казва: Ботев беше и си остана нашият най-велик, истински, гениален народ. Тук може да се види, че Ботев се явява вдъхновител на партизанския фронт. Не малко от партизанските мемуарни текстове, които се появяват след 1944 година, споменават името или творчеството на Ботев в описания на драматични, животозастрашаващи ситуации. Тук съм дала един цитат от сборника "Последната им дума", който претендира, че съдържа предсмъртни слова на загинали партизани. И виждате тук едно писмо от някой си Петър Киряков. Това писмо съвсем пряко взаимства, явява се перифраза на Ботево стихотворение, което можете да видите няколко стиха от него. Така че тук виждаме едно пълно копиране на неговото слово. Ботев присъства също така и на трудовия фронт. Ето фрагмент от едно социалистическо стихотворение, което свързва творчеството на Ботев с новото социалистическо строителство. В случая работниците са "жив е той, жив е", се грижат за благата на хората. Ето тук правят планински проход. Как са интерпретирани възгледите на Ботев през този период? Той е определен като почитател на Русия и на Славянската федерация поне до 1948 година, когато настъпва разрив между България и Югославия. Противник е на чорбаджи, на духовници, подчертава се неговия атеизъм, който върви ръка за ръка с неговите антимонархически чувства. От 60-те години нататък, т.е. в началните години на режима, той е определен като враг на национализма и шовинизма. Но от 60-те години нататък самият социалистически режим в България прави един завой към все по-голям национализъм. Как става това? Все още са на лице марксическите формули, но те изглеждат все по-изпразнени от съдържание. Говори се за славно българско минало, за някаква българска самобитност. Тук-там има някакви езотерични елементи, каквото изобщо мисленето на Людмила Живкова, така че Ботев става брънка, една малка част, едно непрекъсваемо българско величие, което започва от основаването на държавата и стига до социалистическото й битие. Тогава върви едно усилено подготвяне на честванията за 1300 години от основаването на българската държава, което е още един симптом на засиления национализъм. Ето едно изречение, както аз го наричам чудовище, защото е много дълго, от съчинение на Людмила Живкова, което дава представа за героичния пантеон на късния социализъм. Ботевото име даже се споменава, не знам защо, 2 пъти. През този период, заедно с известна умора, която настъпва от социализма, започват и някои опити за ревизия, които засягат Ботев. Култът към него не е разколебан, но образът му започва като че ли да се нормализира. Например, Николай Генчев издава една книга, посветена на Васил Левски, и казва: време е да обърнем внимание на Васил Левски, защото той е твърде подценен от Ботев.
всички марксисти издигат Ботев на пиедестал, само защото той има социалистически възгледи. Той с това фактически се опитва да пренареди героичната иерархия. Все повече се възкресява едно противопоставяне еволюционисти-революционери, което е характерно още за периода от 19 век. Това е много стар спор, който отново се подновява през социализма и започва да се обръща внимание все повече на някои представители на легалния път през българското възраждане. Писателят дисидент Георги Марков има едно есе, в което казва, че всъщност би трябвало да се усъмним в действията на Христо Ботев, защото не само действията с револвер в ръка са значими, има и други пътища за постигане на свобода. И той дава пример с Каравелов, който е съратник на Ботев през 19 век, но в един момент се отказва от революционна дейност и се отдава изцяло на книжовни занимания. Реших да отбележа края на социализма с снимка от книга за туристически впечатления от музея на Ботев в град Калофер. Това е едно мнение на туристи, студенти, което е около месец след падането на социалистическия режим в България. И виждате какво казват тези студенти. Те се възмущават от това, че в музея, освен представяне на реликвии и експозиция, свързана с Ботев, се виждат и речи на, както те го наричат, правешкия феодал Тодор Живков. Възмущават се, казват, че такива символи социалистически трябва да бъдат изхвърлени от музеите. Така че една от линиите на преосмислене на образа на Ботев след 1989 година в България е свързана с изчистване на образа му от комунистическите напластявания. И много активен в тази насока е Кирил Топалов, който в различни свои учебници казва, че Ботев не е социалист, че е използвал думите социализъм в един друг контекст, че също така не е атеист, не е интернационалист. Въобще прави един съвършено обратен образ на Христо Ботев, който е контра на социалистическия такъв. Близка до тази тенденция е и линията на реставрация на концепции, свързани с Ботев, които са изказани от преди 1944 година, на учени като Михаил Арнаудов, Боян Пенев, Борис Йоцов, чието гласове са потискани през социалистическия режим, така че тук те се реабилитират и изобщо се припомнят какво те мислят какво те са казали за Ботев в едни други времена. Налице, разбира се, и линия на деконструкция, на дегероизиране. В това отношение ще спомена за писателя Любен Дилов, който също като Георги Марков се усъмнява в смислеността на революционните действия на Ботев. Смята, че Ботев е неподготвен да бъде военачалник, с което обрекал 200 души от четата му на смърт. И мисли саможертвата му за твърде театрална. Но, разбира се, подобни деконструкции предизвикват остра съпротива, възприемат се като нещо скандално, но както беше и в случая с този памфлет, който цитирах от междувоенния период, много бързо отшумяват и биват маргинализирани. От време на време също така се появяват и едни заплахи за това как Ботевите произведения ще отпаднат от учебниците по литература и тогава също се надига мощна протестна вълна. Но в крайна сметка става ясно, че нищо такова няма да се случи, че няма никаква заплаха, но тези обществени групи като че ли искат да усещат една постоянна заплаха, която за тях е идентичностна заплаха. И те по този начин се мобилизират. Особено това е характерно за съвремието, когато има все по-засилващ се национализъм. А може би все пак най-масовата линия на възприемане на Христо Ботев е инерционната,
при която разказът за героя остава такъв какъвто от времето на социализма, не се е променило нищо особено, просто някои понятия, които са прекалено свързани с комунистическия речник, биват премълчани или махнати, но общо взето разказа остава несъществено променен. Има обаче едно ново явление, което към края на представянето ще се спра. И то е свързано наистина с нещо, което до този момент беше непознато за нас, защото всички досегашни възприятия и употреби на Ботев, на които обърнах внимание, са, така да се каже, в полето на текста, в културата на словото. Всички мнения, дискусии, коментари, дори злепоставяния на Ботев, за които споменах, се базират на четене на неговите произведения или на текстове, които са свързани, писани за него. И на своя ред водят до създаването на нови тези, които обикновено също са в някакъв писмен вид. Културният теоретик Александър Кьосев обаче обръща внимание на едно ново явление, характерно за постсоциалистическите години, и то е свързано с това, че четящите хора, без значение от политическата им принадлежност, все повече губят символ на собственост върху Ботевото наследство. И Ботев все по-често започва да принадлежи на хората, които не четат, хората, които не познават произведенията му, дори училището не е смогнало да ги образова в тези произведения. И те разбират за Ботев, най-вече за подвига му от социалните мрежи или по някакви други медийни канали. Но независимо от това, че те не четат и не познават произведенията на Ботев, те се чувстват по-големи патриоти. Те казват, ние чувстваме Ботев много повече от разни учени, от разни интелектуалци, които не проявяват достатъчно патриотизъм. И тук те наблягат именно на своето чувстване, на своето преживяване. Те чувстват, преживяват с тялото си, чрез тези татуировки, своята привързаност към героя. Става дума, разбира се, за някакви националистически субкултури, които разчитат на емоциите. И Ботев вече като че ли все по-малко е част от словесната памет, а все по-често е част от паметта на кръвта, на рода и прочие атавистични понятия, които са в речниците на тези субкултури. Ще видим такива представило футболни фенове, особено тези на футболния клуб Ботев Пловдив. Също при някои почитатели на по-твърдата музика, например на група Епизод. Част от репертуара на тази група включва песни по текстове на Ботев. И навярно някои от феновете на група Епизод разбират за творчеството на Ботев именно чрез музиката. Същото може да се каже и за някои от историческите възстановки. Зрителите на тези възстановки, някои от тях, по-младите, навярно разбират за подвига на Ботев именно чрез разиграването на някакво сражение на четата. И е забележително това, че все по-често се случва сливане между популярен и академичен национализъм. Ето виждате тук, е разиграно чрез историческа възстановка сражението на Ботевата чета, некъде да е в Софийския университет. Софийският университет е поканил тези реанактори да представят сражението на Ботевата чета. И в тази връзка накрая ще кажа, че бъдещото развитие на паметта на Христо Ботев навярно ще е зависимо от все по-нарастващия национализъм, който на практика връща разказа за Ботев от времето на късния социализъм, на Людмила Живкова, но в една, може да се каже, безсловесна, фенска, популистка форма. И тенденцията е по този начин да се възприемат и останалите герои и изобщо цялото минало.